следващите минути ще ви прехвърля в космоса, защото ще говорим за космическите постижения през 2021 и събитията, които предстоят пък през следващата година и които също ще ни впечатляват. За това ще говорим с астрофизика Тихомир Димитров, който вече е при мен. Добре дошли при нас, честита Коледа. Здравейте, весели празници. Кое е космическото събитие на изминалата и вече изминаващата 2021 година? Те са много и на няколко фронта. Тази година имахме марсоход, гигантски марсоход, който каза. Между другото, този марсоход се поразходи няколко пъти в студиото на тази сутрин. Да. Мисля, че и сега ще могат да го видят нашите зрители, така чудесно. И ние се познаваме. Направихме първия контролиран полет с. Ето го. Виждаме малък... го вече. Да, супер. С малък дрон на повърхността на червената планета. Само преди два дена беше изстрелян най-големия телескоп, който от 25 години е в разработка. Това е телескопът Джеймс Уеб. Имаха много космически туристи, които посетиха Международната космическа станция. Понеже зрителите ни виждат сега марсохода, да кажем няколко добри думи за този наш основен герой. Това е марсоходът Персевиранс, който каца на червената планета на 18 февруари. Той има брат-близнак, който е вече на повърхността на Марс, кацна през 2012 година, значи 9 години. Чисто нов марсоход има две основни цели. Едната е да открие следи от останки от извънземен живот, ако някога има такъв на повърхността на Марс. И втората му основна цел е да вземе проби, да ги съхрани в себе си и следваща мисия след няколко години да ги върне обратно да се изследват в лаборатории на Земята. Да кажем, че човечеството видя и първото синтезиране на кислород на Марс от Персевиранс, ако не бъркам. Нали? Така, но в много малко количество. Да, това е техническа проба, да кажем, като начален преглед, дали може чрез уред. Това е прост процес. Синтеза, чрез която разделяме водород и кислород и можем да образуваме въздух. И то ни стигаше за колко минути? За много кратко време. Производството на кислород, който Персевиранс произвежда в момента, е в много малки количества, не стига за дишане дори на един човек. Но е пробив, да. Но целта е да се види дали това нещо може да стане, взимайки. Интересното е да кажем на зрителите, че марсоходът взима марсианска атмосфера, която е въглероден диоксид, абсолютно отрова за човешкия дроб, и я преобразува в нещо полезно. Идеята е след няколко години, когато хора кацнат на Марс, да може този процес да се използва в по-големи мащаби, за да може хората да живеят. За първи път космосът посрещна тази година и своите туристи, така да ги наречем. Космически туристи станаха милиардерите Ричард Брансън и Джеф Безос. Сега, трябва ли да имаме толкова много нули в банковите си сметки? Милиони, милиарди, даже ми е трудно да ги събера толкова много числа, за да излетим в космоса. Ще стане ли по-достъпно това през следващите години? Няколко неща. Първо, много радостно е, че тази година имахме около 15-20 космически туристи. Дори японски турист само преди няколко седмици се върна обратно на Земята от Международната космическа станция. Каква е цената на един такъв полет? Зависи с кой пътуваме. С Джеф Безос около 20 милиона долара. С Илон Мъск, ако не ме лъжи паметта, около 60 милиона долара. Предпочитаме Безос на този етап. По-изгоден е. Безос. Нека Безос да бъде. Сега, Безос обаче не може да ни закара с неговата ракета до Международната космическа станция. Господин Димитров, какво виждаме в момента сега в студиото на тази сутрин? Това е капсулата на Джеф Безос. Говорим точно за тези 20 милиона долара. На върха на ракетата, която, с която е изстрелване. Интересното за тази капсула е, че тя отива до 100 км височина, вертикално нагоре от стартовата площадка и се връща обратно и каца контролирано от там, където е излетяла. Тя не може да навлезе в орбита около Земята. Говорейки за възвръщаемост на парите, които даваме, този полет с Джеф Безос трябва около 10-15 минути. Така че 10-15 минути за 20 милиона долара или
няколко дена за 60 милиона долара, аз бих предпочел второто, стига да имам парите. Все още. Само ще гледаме тук студиото на тази сутрин варианта, с който бихме могли да излетим в космоса на този етап. Но, както и вие казахте, до няколко години, вероятно, ще е по-достъпно и по-възможно. А да кажем, че тази година имаше и снимачен екип. Руска актриса, мисля, че полетява в космоса. Точно така. Руски снимачен екип с много красива руска актриса, която този екип беше няколко дена на Международната космическа станция. Истинско снимане на филм в космоса. Знаме, че филмите с Сандра Бълок и други са всъщност снимани в стая на зелен екран. Така наречените гринбоксове, най-вероятно. Точно така, точно така. Руснаците успяха отново да направят крачка преди Запада, защото, доколкото съм запознат, Том Круз и неговия снимачен екип също имаха такива амбиции, но руснаците ги изпревариха. Така че в това направление също се правят стъпки. Това, разбира се, е в сферата на ентертейнмента. Най-мощният космически телескоп ще погледне към тъмните векове на Вселената. Това стана ясно само преди ден. Разкажете ни повече. Колко е важно това събитие? Мисля, че са инвестирани много години. 20-30 години. Точно така. Знаете ли, това е толкова и дори и за мен, въпреки че не съм участвал в този проект, толкова... Това е мега проект. Този телескоп започва производство, започва да бъде строен през далечната 1996 година. Само 6 години след като изстрелваме в орбита около Земята телескопа Хъбъл, за който всички ние знаеме. В него се влагат над 11 милиарда долара. Десетки хиляди хора са направили своите кариери за последните 25 години, помагайки в производството на телескопа. Три големи космически агенции, НАСА, Европейската и Канадската космическа агенция, участват в производството му. И за няколко пъти беше отлагано 2018 година. Последните три години го отлагат постоянно изстрелването. И за мен да видя това чудо на техниката, да излети в космоса и реално да вече е по път към мястото, където ще започне. Той ще бъде разгънат и ще започне проби и гледане към дълбокия космос само след месец. Това за мен е невероятно. Ми добре, ето с много хубав поглед така очакваме 2022 година с още нужда от космически пробиви. Науката се развива и ще ни дава възможност да отваряме нови хоризонти, за които да си говорим през 2022 година. Да, разбира се. И всъщност, нека да дадем един с едно изречение, един контекст на нашите зрители. За финал с едно изречение. Точно така. Всичко, което виждаме като постижения през тази година и това, което ще видим и през следващите, има за цел да отговоря на няколко простички въпроса. Един от тях е: сами ли сме във Вселената? Аз мисля, че всички знаем отговора на този въпрос. Да. Мисля, не. Все още... Така предполагаме, но все още не сме го доказали. Да. Така е. Всичко е във фактите.